السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рамазан беше дошъл с много благослови и онези хора, които прекарват тези дни с добър начин, те получават благословите. Много писма получих от хората и идват тези писма, че през тези дни ние спазвахме молитвите си с много добър начин и така и навафил намаз се молихме и участвахме в тълкуването на Коран Карим и хадис, традициите на пророк и така и молитва за тарави се молихме и тахаджуд намаз се молихме и така и един път четохме целия Коран и хората пишат, че беше много чудесно състояние през тези дни. И през тези дни фокус от духовността, който получихме, и Бог приел нашите молитви. И благословите на Бога, който получихме, и вкус, който взехме от духовността. Тези благослови, които събрахме през Рамазан, който имахме повече доверие в Бога. И Бог само от своите благослови, а не от нашите трудности. Бог ни показал тези неща и ни е дарил това състояние. Те пишат, че да се молите, че това положение да е вечно положение. Амин. И тези духовности, духовни вкуси, които Бог ни е дал, и нашите слабости или грехове, или нашата гордост, или нашите другите грешни действия, и не изпълнявайки правата на човешките права и правата на Бога, това нещо, което получихме
награда през тези дни да не изчезва от нас. Тези всичките благослови и благодати, които получихме през този месец, да не изгубим тези неща. Те казват, че нека Бог ние винаги да получаваме тези благослови. Нека Бог да направи така, както те желаят. Онези, които наистина, които искаха да получават благословите на Рамазана, ако те имаха няколко слабости и тогава пак Бог само със своите благослови и прощавайки на тях, той може да награди тези усилия, които те направиха, и неговата награда да стане вечна, който той през Рамазан чрез своето прощаване и милостта той е дарил. Онези хора, които получаваха добри степени и мерки, нека Бог да увеличава на тях, и онези, които само за малко трудиха, и нека Бог да увеличава техния труд и те да продължават да вършат добрини. Но всеки човек трябва да се моли за себе си, че нашите стъпки да не отиват назад, а напредват. И трябва да правят тези хора да още трудят, и докато е въпрос за правата на хора и правата на Бога, те да не отстъпват от тези неща, а да не отиваме назад, а не само нашите стъпки да станат по-твърди. И също изисквайки помощ от Бога, ние да напредваме чрез своите усилия. Винаги трябва да опитваме и да се молим. Нека Бог да ни даде възможността за това. Бог с различните начини на хора се обръща вниманието на хората към молитва и каза, че аз съм близо до вас. Това не Бог казва само през Рамазан месец става така, но каза, че онзи, който е нетърпелив и нетърпеливейки се молейки идва при мен, аз приема неговата молитва. И затова Бог казва, кой е онзи, който слуша молитвата на нетърпелив човек, когато той вика на него и дава на него спокойствие. Бог казва на друго място, има ли друг Бог освен Аллах, който може да върши всичко? Това означава, че само е Бог, който слуша молитвата на нетърпеливия и премаха неговите болки. Когато човек моли на него, пред него в такава състояние. Обещания Масия алейхиссалату вассалам чрез този стих казва, че Бог в Корана на едно място той така показва себе си, че вашия Бог е онзи Бог, който приема молитвите на неспокойните хора. Това казва Бог,
уд'уни астаджиб лакум, че повикайте на мен, аз ще ви приема вашите молитви. И това духовните благослови, които вие имахте, и онези, които приближаваха до Бога и гледаха как Бог приема техните молитви, те винаги ще станат с Бога. Ако въпреки, че нашите слабости и Бог ни е благословил с през Рамазан месец, приемайки нашите молитви, това показва на нас, че ние да обръщаме вниманието си към това. Бог казва, че това близостта, който дарех на вас, винаги трябва да питвате да станете близо до мен. Бог няма граници, че той само ще приближава в Рамазан месец. Или някой човек действа или не действа, че Бог ще идва близо до него през Рамазан. Този месец или тези дни, които особено той е дал тези дни, те обръщат нашето внимание, че както колективно човек се обръща към това, и така и слабите хора също се обръщат. Иначе неговия зов е за всяко време, че инни кариб. Бог казва, че аз съм близо винаги до вас. Затова елате и да вземете благослови от моята близост през Рамазан, защото вие колективно и опитвайки и трудейки приближавате до мен. Затова аз с особените благослови аз давам повече беркет на вас. Или обръщайки внимание към молитвите и да приближаваме близостта на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че нашия Бог през нощта най-повече приближава до своя човек. Той каза, че ако е възможно за вас, тогава по това време вие да станете, съпоменавайте на своя Бог. Затова през Рамазан много хора се молиха нефел намаз. Ако те ще опитват постоянно да се молят и да се молят за това, и през нощта да спят с този договор, тогава те ще вземат тази награда винаги. И когато Бог е близо, тогава човек идва в обежището на Бога и тази близостта. И през тези молитви, които се моли човек през нощта, през деня също той ще се моли пред Бога и така получава неговите благослови. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, съпоменавайки на нас и се обръщайки нашето внимание към съпоменаването на Бога, той ни каза, предупреждавайки, че онзи, който съпоменава на своя Бог, и онзи, който не съпоменава, те са като живи и мъртви. Затова това състоянието на живота Бог ни е дал за цяла година. Тази близостта на Бога може да получаваме цяла година. И всяко време Бог може да приема нашите молитви, а не само с ограничавайки себе си до няколко дни.
и след това да не се обръщаме внимание към Бога, така човек става мъртъв. Ако искаме истинския живот през година, тогава останалите 11 месеца трябва да съпоменаваме на нашия Бог. Пророк, нека Бог да го благослови и с мир да го дари на едно място, особено за съпоменаването на Бога. Той е дал този заповед на нас. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: аз ви заповядвам, че съпоменавайте на много на Бога, и този пример да така да вземете на някой човек, неговите врагове тичат след него, докато този човек е взел убежище в един крепост и така той пази себе си от своите врагове. И така човек не може да пази себе си от дявола, но само с съпоменаването на Бога. Затова Бог, че Бог не ни пази само в особените дни, но inni кариб, както той зови, и то е за всяко време и всяко място. Неговите силни убежища са навсякъде и на всяко време. И човек на всяко време може да получава вратите на Бога. За защитаването на вярващите са отворени за всяко време. И да спира на дявола и за запазването на Божиите хора от дявола всяко време. И защитниците от Бога са стоят на такива места. Но ако човек не използвайки своя разум да не пази от своите врагове, а той не тича към убежището на Бога и той да отива на другите пътища, тогава тук вината е неговата. И това показва, че той няма разум. Затова през Рамазан, влизайки в тази крепост, който много силна крепост, и който опитвахме да влизаме, това е нашата работа, че винаги да оставим в тази защита, да използваме всичките начини, а да не стане така, че нашите не обръщайки внимание към тези неща и не да излизаме от тази крепост. И така нашия най-силен и лош враг да ни навреди. И затова много да се молим, че ние да всяко време ние да живеем в защитата на Бога. Много да се молите и рецитирайте името на Бога и как да станат нашите молитви и как да съпоменаваме на Бога. Затова обяснявайки обещания Масия алейхи салату ва салам каза на едно място, трябва да помните, че Бог е много дарител, докато много пъти и отново с болка да не се молите. Много важно и така и неспокойствие трябва да имате. Ако няма да се моля така, Бог няма да се обръща към вас. Вижте, ако някоя жена е болна или дете е болна, ако някой има жалба в съда за тези неща, колко той става неспокоен. Затова в молитвата, докато няма истинската болка и истинското неспокойствие, до тогава тази молитва няма да бъде приета. Да бъде приета, това е условие, че човек да е неспокоен. Той каза, че молитва да е приета, човек трябва да е неспокоен и нетърпелив.
а да не само казва няколко думи от устата си, но това състояние трябва да показва, че той е неспокоен. И каза, той също дал това, каза, че това словие, че за който той се моли, за него трябва да има болка в сърцето. Човек се моли за себе си, с много болка се моли за себе си, както обещания Масих алейхиссалату вассалам каза, за своите жени, жена и деца той се моли, когато те имат болка, човек не с много болка се моли, но нашата работа е също това, което е работата на един вярващ, че излизайки от тези граници, да се молим на джамата и да се молим за целия мусулманския народ, да се молим за своите държави и в съвета, който сега много лоши състояния има, те да бъдат премахнати, да се молим за това и така да се молим, че в който излиза от сърцето с много болка, а не само от обикновените молитви. Обещания Масих алейхиссалату вассалам на едно място каза, че това е моята вяра, че в молитвата да се спомняваме на враговете си. Колкото молитвата ще бъде широка, толкова той ще има полза от тази молитва. И в молитвата, колкото той накратко се молите или ограничавате, то толкова той ще отива далече от Бога. Затова да получаваме близостта на Бога, това е начин, а да не само да ограничаваме нашите молитви за себе си, да правим нашата молитва много широка. И в нашето време обществото и света, толкова те са близо до един до друг, че когато човек се моли за другите, то има полза за себе си. Освен това, който има севаб за него, то е да се моли, но и то има материални ползи също. И така, който един човек действа на другия, най-първо в своите молитви, които постоянно се молите, за джамата трябва да споменавате. И то е задължително за всеки ахмади, че той винаги да се моли за джамата в Пакистан. Вие знаете състоянието на джамата. Всеки ден имат жалби или притесняват от властта или от ходжите. Те опитват всеки ден против джамата. Нека Бог да пази от лошития на такива хора, на всеки ахмади в Пакистан. И така, който е състоянието на политика в държавата и държавата да се обръща внимание, те започват с различните начини на или групите хората или нападанията, те дават вреда на слабите хора, така те опитват. И след това, когато те правят такива неща, по името на властта, те правят повече такива закони, че те да имат закони както те искат и тяхната власт да стане по-силна. Тези новини и съобщения
и излизат в медиите там, колко са истински, Бог знае това, но в миналото тези политиците власти опитваха такива неща, затова особено трябва да се молим. Пакистанските ахмади, които живеят там, особено те да се молят за себе си. Преди много пъти казах, че тази сила, която трябва да има в молитвите, това сега няма. Затова трябва да се обръщате внимание към това. Докато освен молитвите има другите начини и усилия, нито преди ние никога взехме закона в своите ръце и нито в бъдещето няма да вземаме закон в нашите ръце. Но ние ще използваме оръжието на молитвата, което ние винаги използваме. И Бог винаги тези хора, които искат да унищожават на джамата, и Бог винаги пази нас от такива хора. В бъдещето Той ще ни защитава, иншалла, а не само ще защитава, но също, иншалла таала, джамаат ще има повече развитие. И така и в Алджазайр против джамата с една програма те вършат противните усилия, но само един-двама човека, всичките са имат твърди стъпки. Те пишат: да не притеснявайте, ние сме готови да ятваме всякакви ятви. Един написал това. Ние казвам, че ние сме нови ахмади. Наистина ние сме от 10 години, но както дадохме ятви, това е много дълга история. Както преди, ако ние ятвахме, сега ние, когато получихме истината, сега как ще отстъпваме от това? Властта там не може да разбира, че какви са тези хора. Нито те не показват против държавата нещо, или нито те отказват от своята вяра. Жени и мъже, те са готови да получават наказание, но те са твърди в своята вяра. Това е само заради това. Един ахмади, той винаги се моли пред Бога и Бог, той вярва в благословите на Бога. Те имат доверие, че тези изпитания ще свършват, иншалла таала. И Бог ще приема нашите молитви. Ние се навеждаме пред онзи Бог, който има, който е всемогъщ, който е силен. Когато се свързва с него, тогава той става неговия защитник. Той защитава на него. Нашия Бог е велик от всичките царе и от всичките власти. Той е самът. Тези светските власти и сили пред него не са като едно, те са само като една мравка пред него. Когато нашия Бог е толкова велик, тогава ние не трябва да се страхуваме. Но изпитанията идват, трябва да ятвуваме, но крайна победа на онзи е, който е свързан с Бог. И историята на джамата показва, че Бог на всяко време е защитавал на джамата. И враговете имаха сражение. И ако има нужда, тогава от това ние имаме, че да отиваме в крепостта на Бога и ние винаги да се споменаваме на нашия Бог и да се молим.
и да увеличаваме, а не само тук, в Пакистан също, че то е задължително за всеки ахмадит да се обръща внимание към молитвата. Онези хора, които мислят, че те нямат противници и така те не се обръщат внимание към молитва, не се молят така, както трябва, те трябва да помнят, че те могат да имат изпитания и да защитават своята вяра. Те се обръщат към Бога, ако искате да спазвате своята вяра. Затова преди това да има такава положение, да се молите. И както ви казах, Бог да как ще приема нашите молитви, че ако някой сега той има достъп в материалния свят, но пак с една болка за онези братия, които имат изпитания, да се молят за тях. Нека Бог да премаха техните неспокойствия за джамата и за индивидуални неспокойствия, които имат, да премаха. Когато човек се моли за другите, и така изчезват неговите своите неспокойствия, както преди ви казах, че в хора, които живеят в Европа и в развитите държави, които живеят, те да не мислят, че те са в защита и против исляма. В тези западните и развитите държави има сега нещата. От това ахмадите могат да то ще има против Ахмади. Може ние да кажем, че ние не сме онези, които другите мусулмани вършат. Ние имаме този ислям, който мир и който ислям за братство и обич. Ние действаме по това, но всеки не знае, че какви сме ние. И защо е дошло обещание Масия алейхиссалату вассалам? Или ние трябва да разпространяваме неговото съобщение и каква е мисията на обещание Масия алейхиссалату вассалам? Човек, когато върши нещо лошо, той върши като той е сляп. Ние гледаме, тук има такива действия, които против исляма и които само обичат своя народ, те вършат против мусулманите и против другите народите вършат такива неща, да ги навредят. Един ахмади пише, че моя работодател беше много доволен от мен и много хвалеше на мен и от малко време, че той има промена и той е против мусулманите, той също е против мен. И сега той иска да премахне, да изгони на мен от работата. И те какви са нещата, които ще увеличават малко. Ако няма да хората да ги лекуват на време. И какъв е лек? И освен молитвата няма друг лек за това. И ние да не правим нашата връзка с Бога много силна, никой не може да защитава от такава положение. Бог, когато казва, елате при мен с истинското сърце, аз ще приема вашите молитви. Тогава ние с всичките усилия трябва да използваме този начин. И когато изчезват всичките усилия, тогава да се обръщаме само пред Бога. Това трябва да имаме при нас. Освен това, няма да изчезват нашите изпитания и проблеми.
не само за състоянието на мусулманите Ахмадите, но сега целия свят имаме такава положение, че свят получава недоволството на Бога и отива към нарушението. И силните хора, които те са против мусулманите, от много години казвам, че мусулманите през играйки в техните ръце, те изчезва тяхната сила. Те са много далече от развитие. Сега, който гледаме Америка, то е много лоша програма. В Сирия има такава война, ще има, че Иран да действа в Сирия. Може би Иран може да изпрати своите войски там и така и след това Америка и Израил ще станат против Иран. И така ще има направо с Иран война. И с неки сметли, че Саудитска Арабия също ще стане част с тях. И ние гледаме и с много добър начин против исляма, които те имат враждебността, да изчезва силите на мусулманите. Тези сили сега опитват и ще опитват така да правят. Но тази война няма да стане за ограничава и Русия също ще участва в това за своите хора. И за това за малко време той също показва това нещо. И това може да стане една световна война. Сега хората така казват. И след тази война, ако някаква мусулманска държава, ако има развитие след тази война, както преди ви казах, че много държави са много далече отидоха и такива другите мусулманите също ще отиват много далече от развитие. И така и е положението на Катар. Мусулмани да воюват помежду си, това е едно усилие. Повече да унищожават тероризма, но гледаме, че хората са против групите и да получават парите. Това е също усилие и също да те да подчиняват на тях това е усилие. Америка каза първо на Саудитска Арабия, че да може да забранява и на Катар. И след Америка, който беше от имайки те против Катар правиха с съгласието на Америка. И когато всичко стана това, сега властта на Америка казва, сега Саудитска Арабия, че имат много строги усилия за те трябва да бъдат меки. И сега те помагат на Катар само да показват това, че ние сме неутрални. Мусулманските държави не могат да разбират, че против мусулманите това е един заговор и това е заговор срещу исляма и ние трябва да пазим от себе си. Това е само не само за тези държави, които са в Middle East, там може да има война. Америка и Корея и всеки ден увеличава. И тези хора, които пишат и говорят за състоянието на света, те с ясни думи те казват, че Америка, ако ще използва оръжията или стане строг, или от Корея той да използва оръжие и може би само да предупреждава може би ще стане най-лошата война в този час.
тази част на света. Сега е много лошо положение. Чин, който е част на Корея, ако той мисли कि тези състояния, той казва на Корея и на Америка двама и сега, които новите неща има, хората за своите да имат, да записват нещата и да имат успех в другите начини. Те имат много усилия. Компютър сега използва, но също това ново нещо може да унищожава на света. Ние гледаме, че днес в някоя държава или в целия свят сайбер атаки има. Цялата система става унищожена. И сега гледаме, че в летищата или другите неща и така и използването на тези оръжия за войните, тези сайбер атаки могат да бъдат използвани с много лош начин и да унищожават света. От един член на НЕТО каза, че на НЕТО в света може би ще стане този сайбер атака, може би ще има една много лоша война. И не може да търпим такава нападение. Те предупреждават света, прави така, че те ще унищожават един на друг. Те мислят, че развитието на светското развитие ще ги пази. Но може би с това те да имат съвършено унищожение. И един светски човек и техните власти само за своите ползи, те не мислят друго. Особено когато най-велика сила само в говорейки мисли, че хората ще подчиняват на него, тогава неговите думи ще стане състоянието на света по-лошо. Едно нещо е ясно. Заради своята гордост, той заради враждебността срещу мусулманите, той е готов да напада на мусулманите. Неговите противници, той е готов да ги унищожава. И няма внимание към това, че в света, за различните състояния, които има състоянието в света, че той също няма да бъде, не може да пази от такава положение. Мусулмани са неки сметливи, че това място, което е центъра за исляма, техните власти не са истински власти. Само те да станат по-велики, сядайки при мусулманите, те са против мусулманите, че сега състоянието на Саудитска Арабия, това великите мусулманските власти обикновено, бъдейки жестоки със своите хора, те направиха хора, станаха против тях и да правят своята власт по-силна, те вършат по-жестоки неща. Това е състоянието на Сирия и в Ирак и в другите държави. И има до някъде. И те мислят, чрез тези неща, те ще решават тези проблеми. Но не могат да мислят, че те само могат да решават тези проблеми, които пророк саллалаху алейхи ва саллям каза. Тогава, когато те ще вярват в обещания Масия алейхи салам, ние хамади сме слаби, ние нямаме власт, ние нямаме пари, ние нямаме власт, но ние сме късметливи, че ние, както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, приехме на обещания Масия алейхи салам и Махди.
че мир и спокойствие свързано с него. И това ще стане в света, така както обещания Масия алейхиссалату вассалам казва. Света, ако иска да пази от войните и нарушението, това е само един начин, чрез който те могат да пазят себе си, и това е, че всеки Ахмади с болка да се моли, че да се моли за човечеството, че Бог да ги пази от това нарушение. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на едно място, че молитвата пази такава изпитание, който е дошъл. И също в такава изпитание, който още не е дошъл. Затова, че хората на Бога винаги трябва да се молите, задължително да се молите, както думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям, ние много трябва да се молим. И това е задължително на всеки Ахмади, че мислейки болка за човечеството и чувствайки тези болки и изпитания в бъдещето, които ще идват и за които другите хора не могат да мислят. Властите и няколко части вършат такива неща, но милиони са такива хора, които са невинни и те не знаят, че какво ще стане с тях. И те са невинни хора. Те са много добри хора и невинни хора. За тях нашето задължение е, че ние да се молим за тях. Светските хора също разбират, че, както ви казах, че бъдейки в крепости на материалните неща, те ще бъдат защитавани, но не могат да мислят, че този раздор увеличава и унищожаване всеки ден увеличава. Сега само са служителите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, където да се моли, че Бог да им даде твърди стъпки, те да увеличава техното внимание към Бога и техните прави техните стъпки по твърди и да премаха техните проблеми. Там също да се моля за мусулманските народи. Нека Бог да им даде разум и те да мислят своите задължения против исляма, да не те отиват пари такива хора, които са против исляма. Бог за технието спокойствие, мир и развитие на онзи човек, на когото той е изпратил, те да вярват в него. И така и с една болка за защитата на човечество да се молите. Да се молите да нямат войни с молитви и давайки пари на бедните. Ако ще се молим, тогава тези войни могат да няма да станат. Ние не сме радостни това, че една част да бъде унищожена, тогава те да се обръщат към Бога и така да вярват в онзи пратеник, който е дошъл. Но ние сме радостни с това и опитваме и да се молим, че нека Бог, че да не унищожава на никой човек заради неговите грехове и да даде разум на човечество, те да пазят себе си от такава наказание. Тук е работата на служителите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че да разпространяват това обещание, че сега спокойствие, защита е само за онези, които са свързани с обещания Масия алейхиссалату вассалам. И също трябва да се молите за другите. И с това доверие да се молите, че Бог, нека Бог чрез нашите молитви те да имат разум и Бог да ги пази от унищожение. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да изпълняваме нашата мисия, който е обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл. И хората да се събират под знамето на пророк саллалаху алейхи ва саллям,
И с това, с всичките си усилия и опити, ние трябва да опитваме. И с съвършени молитви трябва да се молим. Защото тази победа ще стане само чрез молитвите. Бог му е дал само оръжието на молитвата, както преди ви казах. След Рамазан ние, и правейки своята връзка по-силна с Бога, ние да напредваме в молитвите и да спазваме нашите молитви. Нека Бог ни даде възможност за това. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че молитвата е една сила. И Коран много пъти казва за това. И разказва състоянието на онези хора, които имаха спокойствие чрез молитвата. Пророците, техния живот, корен и успехи имаха те само чрез молитвата. Затова ви съветвам, че вие да имате по-развитие в действията си и във вярата си, да много да се молите. Чрез молитвата се има такава революция и промяна, че ще имате връзка с Бога и най-накрая имаме успех. Нека Бог ни даде крайна победа и никога да отиваме пари с дявола и така да прекарваме нашия живот, както Аллах е доволен от нас. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر